Девойка бяла като сняг, работи не подвива крак. Тя в горската къщурка шета, за 7 братчета джуджета. Тя в горската къщурка шета, за 7 братчета джуджета. Познавам хитър котарак, известен веселяк с мълчак. Той носи шапка с перо и чизми шпори от сребро. Той носи шапка с перо и чизми шпори от сребро. Вълкът измършавял от глад, решил да хапне за обяд. Момиченцето пременено наметка шапчица червена. Момиченцето пременено наметка шапчица червена. Ти ли си? Аз преди ще уча за теб, извинявай. Избери си. Добре, заповядай. И мога да после да те напиша, ако искаш. Супер, браво, супер, ти си го справя. Сега, на второ място, едното е 2 строфи на Гери, Васи, Йони, Цвети. По коя посока да поема, да разделя душата си на две, с безгрижност, детска ли да те прегърна или в жена разумна аз да се превърна. Със сетен дъх не се сбогувай с мене ти, като кладенец дълбок е моята душа. Кажи ми ти, дете ли съм или жена, по коя посока да поема? Душата е кладенец, жажда дълбока. Дъхваш, я пазиш я, търсиш, намираш посока. Не, аз нищо не можах да прочета. Благодаря. И това, че поне ще печели второ място. Какво искате, книга или псовки пасти? Какво искате, честно? Книга. Добре. Браво на тази. Чакай,